Добро утро, това е Healthy Morning по единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Днес първи мой гост е доктор Веселин Милев, който вече е в студиото. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Председател на Постоянната комисия за връзки с гражданското общество, председател на Съвета за наркотични вещества, председател на комисията по наредба за гробищните паркове и системи и заместник-председател на комисията по вътрешен ред и сигурност към Столичния общински съвет. Разбира се, специалист ортопедия, травматология и здравен менеджмент. Всичко това ви характеризира, доктор Милев. Затова днес ще си говорим за политиката и здравето и за политиката на здравето. И в началото тръгвам към това с вас, тъй като вие се занимавате с политика вече от доста години. Вървят ли ръка за ръка медицината и политиката в този период на пандемия, в който живеем вече от една година? Значи задължително да вървят, защото в противен случай всичко това, което правиме, естествено трябва да бъде подчинено под някаква форма на политиките, които провеждаме като Столичен общински съвет и също така и Столична община. За мен обаче медицината общо взето трябва да е надпартийна. Нещата, които се случват при нас, са малко по-различни. И от тази гледна точка бих казал, че политиката в здравеопазването на Столична община за мен е на едно доста високо ниво. Не само като случай, в този случай с пандемията, който сега стана, но и по принцип политиката ни от едно доста време назад, нещата се случват много добре. И реакцията ни съответно също са адекватни спрямо обстановката. Знаете обаче, че много от действията на политиците са обяснявани на обществото, те обаче често срещат и така критика сред доста хора. Можеш ли по по-различен начин да започне управлението на тази пандемия? За мен е, аз винаги съм го казвал, реакцията на правителството във връзка с създаване на национален щаб, хората, които се включиха в този щаб, мерките, които взеха, аз лично смятам, че политиката е абсолютно правилна и епидемиологичната обстановка в страната е под контрол. Дано да е така наистина. Да. Всъщност първо предстои да разберем дали ще има трета вълна на COVID-19, дали въобще това е управляемо на този етап и дали вируса може да бъде спрян само чрез спазване на противоепидемичните мерки и налагане на контрол. Да, така е. В края на краищата, тъй като все още няма единно мнение какво е това, защо се случва, мутирали, не мутирали, ето сега е въпросът с ваксините. Елементарните неща, които са важни, това са дистанцията, дисциплина, носене на предпазни средства. Това поне за момента, което е основното и което е хубаво да се спазва и за това трябва да се държи. И в този ред на мисли Столична община изключително добре реагира по отношение на тези мерки, които се вземат и съответните агенции, които се занимават с това, бедствия, аварии, ЦГМ, дирекция икономика и търговска дейност, дирекция здравеопазване. Според мен добре за момента вървиме като изпълнение. Тъй като вие сте и член на здравната комисия, да, в Столичния общински съвет, така, а всъщност преди това бяхте и председател на същата, да, миналия мандат, да, тази комисия, миналия мандат. Кои са най-сериозните предизвикателства, пред които се изправи Столичната община в рамките на коронавирусната пандемия? Малко по-всеобхватен въпрос, но конкретика бих ви казал, че както и за цялата страна, в първия момент се получи така една паника, може би, по отношение на това дали ще има легла, дали има достатъчно предпазни средства, дали екипите и колегите са добре подготвени, но с течение на времето тези неща се регулираха и в момента специално от страна на Столична община, и това е под така егидата на госпожа Фандъкова, се създаде медицински щаб, който е за Столична община. Не изключвам, не говоря за оперативния. Да. Не говоря за... Има и оперативен общински щаб, но да, имаме си наш медицински щаб, където присъстват хора, които са в директен контакт с пациентите и въобще с пандемията. Това от една страна. От друга страна, успяхме по най-бързия начин да реагираме по отношение на обслужването на гражданите на София, създавайки в 11
диагностично-консултативни центрове, зони за антигенни тестове, бързи антигенни тестове за проверка на хората, с съответно и извършване на манипулация. Рентгенова снимка, кръвно изследване. Също така в болниците направихме всяка една, ние имаме 4 градски болници, първа, втора, четвърта и пета и 2 АГ-та, където направихме COVID-отделения. И съответно и в самите болници има и триажни центрове. Триажният център е мястото, където се правят антигенни тестове и PCR. И за момента смятам, че лично аз считам, че тази политика върви в правилната посока и много добре се получават нещата. Дори в момента правиме тестване на учителите в София и до момента мисля, че са около 4000 човека, които са минали. Да, много голям ли е процентът на учители, които искат да се тестват, защото знаете, да, че това беше проблем? Да, 4000, аз за бройка не мога да ви кажа учители колко са, но за сега бройката е около 4000. Значи, може би нараства все да, пак нараства, доверието да, в тези. Да, определено нараства, да. Добре, вие споменахте някой, но все пак какви са другите противоепидемични мерки, които предприе Столичната община? По отношение на... Това е, как бих казал, лечебната част. Да. А по отношение на гражданите на София, знаете, взе се решение за затваряне на определените вид заведения. Дискотеки, заведения за хранене. Освен това, дава се възможност на родителите да не водят децата си на ясли и детски градини, като отсъствията се извиняват служебно. Също така и е ограничен достъпа до моловете за лица до 18 годишна възраст. Задължително трябва да бъдат с придружител. И най-важното, което е, аз ви го споменах преди малко, нашите дирекции, Столичен инспекторат, Център за градска мобилност, дирекция икономика и търговска дейност, Общинска полиция са тези, които съблюдават мерките навсякъде на територията на столицата. Преди малко си говорихме с вас, преди началото на разговора, споменах ви, че има такива публикации, че бюджетът за здравеопазване на Столичната община за следващата година се планира да бъде рекорден. Вие казахте обаче, че не е рекорден, но със сигурност трябва да се отделят доста средства за здраве. Можете ли да ни кажете малко повече в какви пара ще бъдат насочени, как пандемията влияе върху това, колко пари да се отделят сега за здравеопазване? Този въпрос е малко по-общ, аз така ще отговарям от различни страни. Да, наистина не бих казал, че е рекорден на бюджета. Увеличен е, да. Средствата, които са делегирани от държавата, с които се увеличава заплата на специалистите, са увеличени. Също така, Столична община дофинансира болничните заведения за дейности, които са извън обсега на Националната здравноосигурителна каса. Това са близо 10 милиона лева. Освен това, през миналия и в момента този мандат, много средства бяха отделени за ремонт на лечебните заведения, плюс апаратура. И това е така гордостта на, бих казал, на комисията ни миналия мандат и сега, във връзка с закупването на тази високотехнологична апаратура, която и в момента много помага, защото примерно в 9 ДКЦ-та взехме високотехнологични ехографи, с които на всеки един ехограф могат да работят по 12 специалисти. Което е много важно, тъй като достъпността на хората е... В смисъл, той не му трябва време да губи, да ходи до болница. На момента може в ДКЦ-то, виждат го, казват го, поставя се адекватна диагноза и нещата се... Вече си тръгва план за лечение, ако е необходимо такова. Освен това, по отношение на друг вид средства, да, имаме някъде, освен това, нещо друго иска да кажа. При нас лечебните заведения са много, те са 37 на брой. В смисъл, под егидата на Столична община са лечебни заведения. Говорят, това са болници, ДКЦ-та, медицински центрове и болници за долекуване. 37 са, разбирате ли, което не е малка цифра. Плюс това ние имаме много такива уникални лечебни заведения, значи психодиспансер, той се води към нас. Кожно-венерологичен диспансер, който същото е на територията на град София, са по една бройка, няма други такива. Освен това всички млечни кухни са към нас. Банка Майчина Карма също е към нас. А всички видове здравни кабинети в училищата.
и съответно медицинските специалисти, които работят в яслите и в яслените групи, които са към детски градини. Това е едно много така, голямо по обем нещо, защото освен, че са заведенията много са на брой и персонала е много. Това са над 10 000 човека, които работят, което въобще не е малко. Сега да, проблема ни при нас е, че няма си крива душата. Сградния фонд ни е, бих казал, така, старичък. И планирали се да се дадат повече пари казвам, за сградния фонд? Да, да. Ето тук това е основното в момента, както и с пандемията. Да се вакцинираме или да не се вакцинираме. И при нас в здравеопазването беше същия проблем съществува. На едно лечебно заведение, кое първо трябва да му осигуриш? Ремонт или апаратура? И кое първо избра Столичната община така, да му осигури, защото тук пък идва и възнаграждението на медицинските. Да, лично мое мнение, защото все пак и специалността ми е такава, свързана е с апаратура. И лично аз читам, но това си беше, обсъждали сме, разбира се, всеки един казус по-отделно и това е много труд за това, защото се има недоволни. Лично за мен апаратурата е по-важна, защото чрез нея може да се кумулират средства и тъй като лечебните заведения са търговски дружества, вследствие на тия, да, с наша помощ, разбира се, но и с тези средства от апаратура, той може да си събере средствата и си направи нещо. Примерно дограма да си сложи, покрив да оправи и така нататък. Имаше един обаче друг проблем, който в началото на пандемията голяма част от пациентите имаше отлив от страна на пациентите към лечебните заведения. Да, те се притесняваха да ходят дори на профилактични прегледи. Да, да. И ние направихме една много добра кампания. Освен, че създадахме тези центрове за бързи антигенни тестове в ДКЦ-цата, отпуснахме и близо половин милион на ДКЦ-цата, защото лева, защото нямаха възможности, нямаха пациенти. И съответно направихме и такива административни мерки, свързани с потока на пациенти. Просто хората да бъдат сигурни, че като отиде в този център, той ще бъде обслужен изцяло. Нали? С тест, снимка, ако има оплаквания и така нататък. И се получи много добре. В началото имаше отлив, но сега си започнаха с така масово посещение и честно ви казвам, значи, ползата е, от тях е много голяма. Ние по този начин облегчаваме дейността на болниците, нали, Пирогов, Военно-медицинска академия, където, а и човек като отиде там, той знае, че лекар го преглежда, вижда за какво става въпрос, ако е необходимо веднага снимка. Да, определено се поуспокои ситуацията, да. Защото, както казвате и вие, в началото наистина имаше голяма паника сред хората, дали да ходят, как да ходят на лекари. Освен това слушахме всички, че не трябва да ходим, нали, трябва да пазим и себе си, трябва да пазим и лекаря. Нещо друго, конкурентни ли са сега общинските болници на частните? Бих казал да. Бих казал да поради две неща. Едното е, че ние имаме в нашите лечебни заведения изключително добри специалисти. Освен това, миналия мандат за първи път общинска болница в страната в историята стана университетска болница. Това е първа градска. Благодарение на усилията на професор Димитров, който е изпълнителният директор и благодарение на усилията на Здравната комисия, дирекция здравеопазване. И докато вие бяхте председател на Здравната комисия. Да, когато бях, да, да, да. И това за мен си е един много голям успех, защото все пак нивото се качва. Освен това, и снимаме изключително високотехнологична апаратура. Аз преди малко ви казах за тези ехографи, които взехме за доболничната помощ, но в самите болници, например, бих ви казал, че в двете АГ-та, Шейново и Света София, имаме там мамографи, които са последен писък на техниката. И колегите са изключително доволни. Освен това, при тях взехме и много добра хирургична апаратура. Значи, не точно хирургична, но за нуждите на акушерството и гинекологията. Които са за мен са си... Да, и бих казал, че сме абсолютно конкурентни в момента на, и на държавно
здравеопазване и на частно здравеопазване. Питам ви нещо сега. По време на вашето председателство, да, на Здравната комисия се инициира създаването на няколко скринингови програми. Можете ли да ни кажете сега все още, да, има ли такава инициатива? Какво сега се случва? Наистина е така. Те бяха пет такива програми и за мен, вижте, за мен винаги медицината, да, има лекарства, има оперативно лечение, има санаториално лечение и всякакъв вид друг лечение има, но превенцията и профилактика за мен е най-важно нещо. И защото с една превенция и профилактика ти облегчаваш много неща. И колеги, и бюджет, всичко. По тая причина решихме, и то с в интерес на истината, тук, значи не мога да скрива душата, госпожа Фандъкова много помогна, защото с нейна помощ, разбира се, особено две скринингови програми за, по отношение на заболяване на белите дробове и на млечната жлеза, бяха осъществени с голям брой хора, които минаха на този скрининг. Освен това, още три скринингови програми. Едната е свързана с простатата при мъжете, другата е свързана с щитовидната жлеза, което са специално щитовидната жлеза, за мен е жлеза... Много разпространени, да, състояния. Да, да. Щитовидната жлеза, поне по мои бегли спомени, дори някой колега, ако ме слушат, може да каже, че не съм прав, но щитовидната жлеза регулира 17 функции в човешкото тяло. И там малко така върват незабележимо оплакванията, човек не ги усеща. И примерно нервност, да речем, лего изпотяване, има си там симптоми, но не ги усеща. Да. И като мине на скрининг, нещата се виждат. Има ли, няма ли проблеми. Също така, петото, което е, това е нашата програма инвитро, която така доста дечици се родиха. И помагаме на много хора. За мен това е една от най-важните програми в политиката на Столична община. Все още помагате? Тя е, има. Все още ги има, да, тези програми? Сега, все още, да, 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 разбира се. Във връзка с пандемията, някои неща после така останаха на заден план, защото трябва да реагираме адекватно на ситуацията. Все пак София е много хора и няма как. Трябва да помагаме взаимно, всички сме екип. Ще има ли нещо, за което няма да ви стигнат средствата от бюджета за тази година, което няма как да бъде реализирано, а пък трябва или е важно? Не бих казал. Ще стигне по всички пера? Да. Не ще стигне. Не бих казал, да, може би ще има някои дейности, където няма да се финансират адекватно и може би ще останат и някои управители или изпълнителни директори недоволни, но няма как да се угоди на всички. За съжаление, така е. Доктор Милев, оставила съм последните две минути от разговора ни за малко лични въпроси. Кажете ни, вие защо се насочихте към политиката? И то преди толкова години вече, тъй като аз споменах в началото, вие сте специалист, ортопедия и травматология. Да. Не знам, труден въпрос за отговор. Може би идеята е по някакъв начин на местно ниво. По някакъв начин да мога да се чувствам пълноценен за хората, да им помагам. Аз на мен, между другото, живота ми, ежедневието ми е 90% от съзнателното ми съществуване се било винаги помощ. Се помагам по някакъв начин. Вие сте лекували в чужбина, включително и в Либия, и то в тези трудни години, по време труден на процеса. Труден период, не бих казал точно лекуван. Те, българите, колегите бяха поставени при малко по-други условия. Смисъл, голяма част се работеше в все едно тук, до болнична помощ, все едно в ДКЦ-та, разбирате ли? Но независимо от това, да, труден период, друг народ. Беше ли различно отношението към всички медицински специалисти в онзи момент, не, които работят, не, на територията? Хората ни приемаха изключително добре. Те са изключително добродушни, добри хора. Нямаше никакъв проблем за това. А защо избрахте точно тази специалност? Четох в едно ваше интервю, че всъщност вие от началото сте пленен от точно от ортопедията и травматологията. Ами, ще малко с риска да... Не знам. Винаги ми е харесвало това. Значи, аз съм много... човек, който се занимава много със спорт и може би травмите, оттам нещо е дошло. Човек така да бъде активен. Да може този двигател на култура да, като получиш някакъв вид травма, бързо да я преодолееш и пак да се върнеш към нормалния си активен спортен живот. Нещо такова. Просто, освен съм спортист, съм и спорта много обичам.
Много ви благодаря за това гостуване. Дано да не е последното в студиото на Healthy Morning. Аз благодаря. Много полезни неща казахме и политически, но и здравни. Благодаря. Доктор Веселин Милев беше мой гост. Останете с нас. Продължаваме след малко. Следващият ми гост е Виктория Стефан. Тя има дългогодишен опит в областта на дерматологията и медицинската козметика и е собственик на дерматологичен и естетичен център DermaLife. Здравейте, благодаря, че сте при мен. Здравейте, сърдечно благодаря за поканата. Кожата е от изключително значение за самочувствието ни, за здравето ни, със сигурност. Може ли да започнем с това? Кое е най-важно и всеки ли може да има здрава и красива кожа? Аз мисля, че всеки би могъл да има красива, здрава кожа, с която да се гордее, да се чувства комфортно в нея. Само че, особено в последната една година, в това състояние, което са всички хора, малко в застой сме покрай COVID пандемията, много по-често забелязвам и наблюдавам проблеми, свързани с така едно външно проявление на възпалителни процеси, свързани с кожата, задълбочаване на повечето от проблемите, които досега е имал човек. Зачестиха. Зачестиха категорично, да. Да, защото ние чуваме, че дезинфектантите, носенето на маски дори също влияят на кожата ни. Това пък са, може би, външните фактори, за да, да имаме повече проблеми. Външните фактори, които са налице, доскоро, преди COVID-пандемията, коментирахме най-вече UV лъчението, което е изключително пагубно се отразява като загуба на еластичност, на плътност на самата кожа. Това бяха често така задавани теми в медиите и въобще като препоръки към общо към всички да ползват слънцезащита, но сега така или иначе малко са хората, които си позволяват да се появяват на слънце, освен че напоследък има две дестинации, които често ги спрягат и виждам във Фейсбук много българи, които се появяват. Но това са така един много малък процент, казвам го просто в кръга на шеката. Наблюдава се още някои, нали, едно от нещата бяха от така вредните емисии, които са в градовете, замърсяванията, всичко това се полепва върху кожата, предизвикваше възпалителни процеси, най-вече задълбочаваше акнето. Но сега имаме на лице още няколко фактора. Първо, емоционален психически стрес. Това наистина пагубно се отразява. На второ място, носенето на маските. Изключително така явно се задържат бактериите, получава се едно задушаване на кожата, особено има хора, които са по цял ден с маски, които трудно хора дишат с тях дори и адски неприятно всички са в тази. Изисква, например. Да, да, те вече така или иначе навсякъде сме задължени да ползваме. Даже отскоро проследявам, че има изискване за носенето на К95 маски, които са много плътни. Аз също работя с маска и ми се случва какво се получи преди известно време. Кожата ми, моята кожа е изключително суха, през живота ми не ми излиза пъпка. Примерно. Последните месеци, особено след втората вълна, общо взето повечето хора са стресирани, почти постоянно са носили маски, започнаха да излизат пъпчици дори на хора, които никога не са имали. И се появяваха в кабинета много често дами, които казват, никога не ми се е случило, да не говориме за тези, които си имат хронично акне. Много често се обостря. Другото е вследствие на, пак казвам, носенето на маските, ползването на дезинфектантите, изсушаването на кожата. Това също е голям проблем. И също това, което срещам, е най-вече проблемите, свързани с състоялия начин на живот и употребата на вредни храни. Иначе, това е следващия проблем и тук искам да вметна, че вече третирането на кожата не третираме само външните проявления. Специално в DermaLife ние сме разработили и работим съвместно с ProLact, това са пробиотици. Задължително вече включваме в програмите пробиотик, който да може да възстанови дисбаланса на чревната флора, от който вече имаме съответно изключително много, нали, проблеми и проявления външни върху кожата като възпалителни процеси.
Вие споменавате за акнето и в момента причините за неговото, за неговата поява или по-скоро за провокирането дори на хора, които са имали преди това, но по принцип каква е причината за появяването на акне? Има ли конкретна възрастова група, в която то е най-характерно? Да, разбира се. Това е един патоген, бактерия, пропионни бактерикум, които има растеж най-вече във възрастта на пубертета. Тинейджерите. Да, тинейджерите. Но, за съжаление, при някой не изчезва след това с израстване. Да, така е, но това какво мога да споделя от нашата практика, какво се случва, какво наблюдаваме в последните няколко години. При случаите на акне, нашите дерматолози, например, изписват лечение. Лечение, което е свързано с конкретни препарати, свързани с лечението на всякакви видове акне. Те са няколко форми и има така конкретни лекарства, които се изписват в тези случаи. Или антибиотици. Но все повече се появяват оплашени майки и тинейджери и младежи, които отказват да пият тези лекарства и търсят един алтернативен метод. И тук именно заради това, че все пак това е личен избор, въпрос на личен избор и ние трябва да се съобразим с желанията, колкото и да ни се иска. Най-лесното е и казваме ето рецептата, но те отказват и казват ние няма да ги пием. Има ли някакъв друг начин? Това вече е много широко разпространено да търсят алтернативен метод. И колкото по-натурални и колкото по-иновативни са тези методи, хората толкова повече се доверят и биха искали да се случват нещата в този вариант. На първо място, когато започнем да разговаряме на тази тема, включваме за домашна употреба най-вече детокс, продукта на Пролакт, който се грижи за най-вече детоксифициране на организма и за поддържане на баланс на чревната флора. Оттам нататък вече задължително включваме на Пролакт, Пролакт алое, който хидратира и също допринася за една защитна на бариера и функция, която се създава за стомашно-чревната флора. И оттам, ако в тази тинейджерска възраст все още не е ясно къде точно и какъв е проблема, се включва още един продукт на Пролакт, Пролакт Афродита, който освен естествените пробиотици, съдържа и корен от коприва, за да може по един естествен начин да бъдат регулирани тези процеси на формиране и на възстановяване на организма. Както често си казваме, всичко в организма е свързано, много да. Е важно да функционира като една здрава система. Здравето на стомаха, както споменахте, е изключително важно и заради външните изражения на кожата, но и не само. За детокса ни кажете още малко. За мога спомена. Да разкажа, тя е много дълга темата. Това го казвам като наша разработка, тъй като доскоро ние работехме само с външните проявления. Тук вече, когато включваме общо решение и третиране цялостно за организма, са много по-добри резултатите. Специално ако мога да разкажа още малко за акнето, за терапиите, преди да споменем и за детокса. Освен на пробиотиците, които препоръчваме на Пролакт, сме разработили в Thermalife изключително иновативна терапия, която използва една нова технология, доста непозната за нашия пазар. От няколко години навлезна тази технология, но все още се ползва по други направления и конкретно за акнето. Това, което сме разработили, дава наистина много добри резултати. Младите хора и младото поколение са доста нетърпеливи, искат много бързо да се случват. Много бързо да изчезнат тези неприятни изчезне. Освен да изчезнат, искат и да не ги боли. Да, това всеки човек, нали, но те са по-чувствителни и ги плаши мисълта, че освен зачервяване, че ще има болка и все повече се търсят процедури, които са безболезнени и без възстановителен период. Именно плазмаш или плазмения газ, който използваме за обгаряне на тези патогени в кожата, е перфектен точно за тази цел, лечение на акне, в комбинация с различен по вид киселина и големина на молекулата,
процедурата е наистина много ефикасна. Още от първата манипулация има резултати. В комбинация и с пролакт, пробиотиците, наистина се получава едно бързо възстановяване, нещо, което е доста непознато за България, за нашия пазар. Много често доскоро третирахме само повърхността или проблема на повърхността. Той за малко се така заличава, влиза в една лека ремисия и след това отново се възобновява. Тук идеята да и вътрешно, и външно да, и така, да се справим и да влезнат тези бактерии, нали, да не са в такъв период на растеж, в който да предизвикат това възпаление. Акнето ли е сред най-честите проблеми, с които хората се обръщат към вас? Различни са проблемите. Акнето, тя темата е доста дълга за още в самото начало, това, което ме попитахте, има ли възможност всеки един човек да има хубава кожа? Да, разбира се, че има възможност, но ние трябва, проблемите са многобройни, да се справим с неговия проблем. Било то възпаление, раздразнение. Другото, което неминуемо, не мога да не го спомена, това е вече застаряването на кожата. Една много дълга тема, да, която днес няма, може би, да имаме време, тъй като и там имаме доста интересни като цяло подходи. Но за момента, да, акнето е това, което особено в този период на COVID има доста обострени случаи. И най-вече маските, застоялия начин на живот и храненето, което в никакъв случай, особено зимата, не е много правилно. Опитват се вече много хора, нали, да така програми да създават за хранене, но наблюдава се, че има проблем, който малко тук е психологически. Много добре, да, знаете, че много хора, когато са под действието на стрес, хапват повече. Разбира се, не само това. Вие споменахте и преди малко, че то се отразява по различен начин и израженията навън са видими в зависимост от това как се чувстваме отвътре. Така. Носенето на грим. Сега казват, че сме започнали да носим по-малко грим, по-малко червило, тъй като маската през голяма част от времето покрива голяма част така от лицето ни. Така е, да. Но това наистина ли е така? Има ли хора, така, които си вредят сами и идват при вас с проблеми, които са причинени, например, от неправилна потреба на грим или от не толкова качествени продукти, включително, да, и козметика, кремове, лосиони, които използват? Това е една много любима тема за мен, тъй като аз съм ценител на грима. И винаги съм твърдяла, че грима не е този, който провокира или предизвиква възпаления и пречи на нашата кожа. Грима е невероятно изкуство, което е според мен задължително за всяка една себеуважаваща се дама. Проблема е в ползването на продуктите и в почистването на кожата. И тук бих искала да дам няколко насоки и съвети. Не е вреден грима. Това, което е по-вредно, е употребата на неправилни продукти. Подбора става в зависимост от типа кожа, от възрастта, от съставките. Има, да, има хора с алергии, но когато се използват висококачествени продукти, аз мисля, че това не е проблем. Това, което много често ги съветваме за домашна грижа, е или този детокс, който споменахте, освен да е чрез пробиотиците на Пролакт, външно биха могли да използват специални разгримиращи, почистващи продукти. Напоследък станахме и малко, не стига, че имаме повече време, обаче някак си се оправдаваме с това, че не сме достатъчно концентрирани и няма скучно ни е. И искаме бързи и лесни неща, да не отделяме време за нищо и всичко да се случва някакси така, помежду другото. Не отделяме, да, толкова не отделяме време и загрижа вкъщи, не, въпреки че не сме вкъщи. Да, не отделяме. Много често чувам, че се използват вкъщи мицеларни води. Това е, който да попитам, с какво почиствате вкъщи или какво правите като домашна грижа, почиствам си лицето, и момичета, и момчета, и, нали, по-така зрели жени. Използвам мицеларна вода. Така, мицеларната вода навлезна преди 10 години, като нейната идея беше
от самото начало много-много добра за, с едни така мицели, с които да се разгримира, да се почистват тези замърствявания върху кожата. Да, обаче в по-голямата част от случаите, когато и да обърнете отзад на съдържание, това е един сапунен разтвор. Този сапунен разтвор не бива да бъде оставен върху кожата, защото прави раздразнение и нарушава pH на кожата. Това, което е като съвет, така както искаме да поддържаме искаме да поддържаме pH в една нормална, балансирана, по същия начин, както в стомаха се опитваме да поддържаме с пробиотиците нормална среда, така и на повърхността са тази защитна мантия, която е обгърната цялата кожа, за да е по-здрава, да е по-красива, трябва да поддържаме. Това става с много елементарни и много лесни трикове. Единственото е измиващ, почистващ продукт или пяна, който да поддържа това pH. Никакво слагане на допълнителни, особено мицеларната, която не е отмита, това е вредно. А просто навсякъде пише без отмиване или това почиства грима. Да, то почиства грима, но след да, това... Да, на хора, които са чувствителни към мицеларна вода. Да, да. Чувала съм за случай на обриви след използване, въпреки че се казва, че това е много чист продукт. Еми, сега, ако един сапунен компонент... тези почистващи продукти във всичките той се съдържа, той трябва да бъде отмит, ако можем чист да го наречем, окей, нали, просто сапунен компонент, нали, който трябва да бъде отмит. И най-вече с вода, той е с цел, той има, няма значение дали е лосион, дали е измиваща пяна, дали е някакъв друг разтвор. Идеята е да разтвори замърсяванията, които са върху, полепнали върху кожата, и след това те да бъдат отмити. Домашната грижа е изключително важна, казвате. Абсолютно. И това е една от основните стъпки. След това, даже когато се поддържа нормалното pH, нашата кожа има способността да се, как да кажа, имаме така наречения естествено увлажняващ фактор. И когато поддържаме нормална тази водно-липидна мантия с едно нормално pH, тогава тя се регулира, саморегулира. Няма нужда от излишни продукти. Или по-скоро аз съм почитател на нещо, което е по-подходящо за съответния тип. Примерно, ако кожата е мазна, задължително трябва да е освободена от мазнини. Ако кожата е суха, трябва да е обогатено с мазнини. Колкото повече съставки, колкото повече патенти, колкото повече са вложени вътре в състава на кожата, консерванти или елементи, които да изглаждат повърхността и да правят кадифена, толкова повече алергени. По-чиста, по-натурална козметика, по-малко продукти, нещо, което да я поддържа свежа, чиста, хидратирана. Това е абсолютно достатъчно. Най-простичкото правило всъщност се оказва най-ефикасно, както в повечето случаи. И то е хубавия живот, е просто да ви много кажа. Добри съвети. Трябва да ги опростяваме нещата. Всъщност, кога кожата ни е най-уязвима? През летния сезон или през зимния през сезон? Зимата, или през няма такова? Няма. При нас нашите кожи са подложени на голям стрес и на огромни температурни амплитуди. И за това ние съветваме и правим програмите съобразени с сезоните. През лятото имаме по-високи температури и увелачение, което вреди, т.е. веднъж ни трябва по-висок SPF фактор и съответно продукт, който да е освободен от мазнини, тъй като под действието на топлината мастните жлези секретират повече себум и тя се омазнява. И допълнително, ако мазни продукти се слагат, това би могло да доведе до запушване на порите, образуване на бели такива, те не са пъпчици, милиуми се наричат. И са неприятни, нали? Нямат така, не че някакъв проблем, но не са естетични. А през зимата проблема е с изсушаването на кожата, което е нормално от студа. Между другото, много съм изумена съм последните месеци след ноември, след октомври, ноември, след втората вълна. Много хора около мен прекараха COVID и наистина изключително тези, които тежко са карали, дори и по-леко, от самата липса и недостиг на кислород. Сега това, което затова обяснявам и за пробиотиците на ProLact, какво значи храна за кожата? Как се храни нашата кожа? Чрез кръвоносните съдове.
Повечето хора, не знам дали знаят, но кожата е на опашката за тези хранителни вещества. Всичко е за... каквото остане за нея. И много, много често, много малко остава. И трябва допълнително да подпомагаме процеса и да добавки, какви ли не процедури, да грижи, продукти, да си ги набавяме, защото не достига. Всички прекарали, които бяха вече и при нас след COVID, с изключително дехидратирани от липсата на кислород, изсушени и състарени кожи. Направо аз не съм, и то дори с дами, които са идвали много често, нали, при нас, изумена съм. Просто включваме малко по-сериозна хидратираща програма. Наблягам задължително на Pro-Lac Detox. Те е в два варианта е продукта. Значи, единия вариант е храна. Съм кратко, защото времето ни приключи. Да, разбира се, и с допълнителни таблети, които на Pro-Lact и с алое, и включва малко повече възстановяване на организма отвътре, за да може да изглежда кожата и отвън, и малко повече хидратиращи процедури в нашия център. Много ви благодаря за приятния разговор, много важни съвети, които трябва да чуваме, особено в света вече променен, в който живеем, и наистина да се грижим малко повече за себе си. Аз много благодаря за поканата. Виктория Стефан беше мой гост във втората част на предаването. Така се разделяме за днес. Останете с програмата на Code Health TV. Довиждане!